Здравейте, банда! Днес с жена ми дойдохме малко на разходка, тук в Хага. Това е едно перфектно местенце, тук на плаж, но вече времето не позволява, днес е 6 септември. Тук много рядко времето позволява за плаж. Там си я, ако ще правиш? Там има по... Аз искам да отида да си стопна краката. Абе, къде ще ходим така да стопнеш краката? Ема аз се събуя, бе. Махам маратон. Има плажове, ще виж. Еми да, те холандците не ги бърка, по принцип. Ето. Ела бе, ела бе. Еми. Ето така. Ето е Виенското колело там. И там горето вижте как с крана, не знам дали ще видите обаче, как ги дигат горе хората и оттам ги спускат с въжето и идват чакай тук отсам. Сега даже ако се спуснат, ще ви покажа, ще го снимам това. Това е много интересно между другото. Все пак има плажуващи. Холандците, те са калени хора. Тук слънцето е рядкост. Всеки го знае това. Ето това е на Хага плажа. Като ви кажа, че сме на плаж в Хага, това е най-дългия и големия плаж. Всички идват тук.